И така, хора, до очакваният момент най-сетне настъпи. Момента, който чаках, може би наистина цял живот да настъпи. Е, най-сетне! Дойде време да направим едно от най-специалните видеа в историята на канала, защото получих специална пратка от YouTube и може би вече всички от вас знаете за какво става на въпрос. Нещо, което наистина чаках толкова много време. Нещо, за което просто и мечтаях. Мечтаях! Когато още когато има 1000 абоната и вярвах, че един ден ще го достигна, вярвах, че един ден това нещо ще бъде в моите ръце, а то наистина вече е в моите ръце. Най-сетне денят настъпи, денят, в който ще отворя тази мистериозна пратка от YouTube, която колко е мистериозна, брат, мисля, всички знаем какво има вътре, всички знаем какво ни очаква, виждаме кутията, която получава, пиши тук, лате, YouTube. Отзаде нищо няма, но важно е какво се крие вътре. Тази кутия естествено ще си запазя. Няма въпрос да не си запазя тази кутийка. Та, хора, това е Silver Play бутонът. Наградата по случай 100 000 абоната. Това наистина не мога повярвам, че го държа в ръцете си, хора, вие разбирате ли ме? Не мога да повярвам, че наистина го държа в това нещо в ръцете си в момента. Но ще го отвориме. Ще го отвориме в това видео, между другото, хорица. Не знам ли сте го очаквали, не, сигурно няма да го отваряме, не знам. Между другото, това е фейк, не, някой не си мисли, че е истинско, не е истинско, фейк е. О, мъга, човек, не му повярвам, но 100 000 абоната, това наистина е нещо, което, това е наградата, не само за мен, това е наградата и за вас, хора, че успяхме заедно да стигнем тук, наистина нямаше да стигнем, нямаше да държа това нещо в ръцете си, ако не бяхте вие, може би ще го сложим някъде тук, не знам, ще видим, ще го като го извадим, ще направо нямам търпение, човек, стои между тук от няколко дена и между другото платих 0 лева за това, очаквах, че поне доставката ще платя, не! Просто си въведох данните, къде трябва да се достави и в рамките нямаше и един месец пристигна при мен. Наистина от доста време чакам да го направя това видео, но ето че най-сетне го правим това видео, но платих 0 лева, а самото нещо, колко дам струва $200, нещо от този сорт, така че евата на YouTube ще дават такова нещо съвсем безплатно, дори доставка, а той идваше от Ирландия, хора! Идва от Ирландия, човече, това е 3 часа и нещо с самолет. Което е впечатляващо, евата наистина за YouTube, но настъпи момента, хора. Настъпи момент всички заедно да видим какво се крие тук и да видим как изглежда. Аре, бате! Аре, хора, вземеме тука, почваме да боксаме направим, повярвам, бате, айде! Айде, хора! Вземеме тука, шляп, това ще спери така да го... Окей, успяхме това така да го скъсаме, внимателно да не го нараниме. Внимателно да не го нараниме, че това е наистина много ценен YouTube Heritage. YouTube Heritage, така би го нарекал. YouTube наследство си е това наистина. Аре, бате, така... Трошиме, късаме, матъничко. Хора, ми ще мога да отворя вече. Да, мога да отворя, хора, отвори се! Отвори се, хора, омага! Отвори се! Отвори се, хорица! Време да го отвориме, хора! Отвори се най-сетно, омага! Добре, така! Така, хора, на напрежението настъпва. Момента наистина, най-сетно е тук, хора! Омага! Омага, хора, не! Не мога да повярвам, че го отварям, бате. Не мога да повярвам, че го отварям. Не мога да повярвам, че го отварям, хорица, време. Време да ни какво има тук. Ого, ого! Окей. Леко разочарование. Няма нищо, но може би като дигна това. Може би като дигна това нещо тук ще го... Да, мисля, това, хора. Това ли е? Хора, да, това е. Хора, това е. Време. Време да видим какво има тук. 3, 2, 1. БАМО! Окей! Втори път ни скамнаха е писмо от YouTube, хора! Писмо от YouTube и вече мисля, че отдолу няма какво да го скриеш. Някаква картичка ме тука, нека да видим тази картичка, хора. Нека да има тука някакво съобщение са ни пратили. Някаква картичка, я да видим. Поздравления, че достигнахте там, айди колко си абоната. Така. Искаме това изживяване да бъде невероятно. Бакетирано с много старание и внимание от Рик, това доколко знаме човек, който ги прави рано тези бутони, тези Silver Play бутони, пише тук Рик нещо, ако има някакви така, това вече там не ни интересува, но получаваме тази картичка от Рик, доколкото знам, това е човек, който ги прави, така че съм привилегирован да получа да бъде пакетирана Silver Play бутонът ни от Рик, така че благодаря страшно, Рик, и сега вече имаме това съобщение, нека да го видим.
Помните ли първият си сабскрайбър, първият си сабскрайбър, мисля, че го помня реално, не съм сигурен, първият ми сабскрайбър беше Братовчет ми, или наярата съм бил аз с някой друг акаунт, но това няма след никакво значение, или Братовчет ми, или аз с някой друг акаунт, хилядни ми сабскрайбър, то не знам как точно мога да ги помниш, ти някак да знаеш реално кой ти е хилядния сабскрайбър. Така че помните ли стотния си, хилядния си, има шанс, така и със сигурност помните 100 000 сабскрайбър. Ами, не. На YouTube, не помня 100 000 сабскрайбър, как някак аз знам кой е 100 000 сабскрайбър. Всички могат да кажат, аз съм еди кой сабскрайбър, но няма как да го разбереш това, доколко знам. Не знам, но твоите фенове да се намерили, докато са търсили в YouTube, научили са за приятел, от приятел, или съм се показал в recommendations, мога пишете в коментарите как сте, YouTube сега питат хора, YouTube ви питат, как сте ме намерили, някой приятел ли ви е казал, някое видео се е било препоръчено или търсили сте за мене и ви е излезнало. Няма значение как са... Няма значение, дошли са в канала и... Да, окей, тук ни дадат някакви... Тук ни казват колко импресив е това, колко впечатляващо е това да достигнеш 100 000 абоната в YouTube и да получиш Silver Play бутона, Silver Creator Award-а, Silver Сребърната Creator награда. Поздравления! Казват и наистина поздравления. Така, имаме много историята, които да разкажем с комьюнито си. Реално аз направих видео по случай 100 000 с цялата ми история, така че да, и това видео, което е 3 часа, сигурно пак не съм разказал всичко, което мога, така че наистина така си, много истории, много моменти наистина. Така и фенът няма търпение да ги изумяваме с креативността си, с отдадеността си. И продължаваме, казват ни да продължаваме. Keep creating, казват ни да продължаваме и да продължаваме да създаваме. Who knows? Може да достигнем милион сабскрайбъра. Не знам. Do you remember your... 100 000, ма няма да си помня 100 000, това тук малко... Това не го разбира много, как така да си помня 100 000 сабскрайбъра, човек. Аз няма да знам кой са 100 000 сабскрайбъра и тук вече ни... Няма някакво подпис, че си получаваме Neo Mullen, няма... А, YouTube CEO-то ни се е подписал, човек. Това е създателят на YouTube. И това наистина си е нещо, което мога някъде си го трябва на специално място да си го сложа наистина. Виждаме тук си и от YouTube. И сега момента, в който го дигна, ще видим и най-сетне нещото, което чакахме толкова много време. Същинската част, хора, същинската част за време. Време да го направим, време да го видим. Благодаря страшно на Рик, благодаря страшно на Neo Mullen за това съобщение, за поздравленията наистина. Това трябва някъде да си на хубаво място да си го сложа това съобщение. Това писмо, което съм получил от YouTube, наистина легендарно, бате, легендарно. Е така си го гледам и да си припомням, бате, някой ден, ако е така, се откаже и си каже, не ми занимава повече, нещо мързима е такова, може па да не става, може па да вървиме зле. Е така да си го погледна това, да си го прочета внимателно, да се замисля дали трябва да спирам, дали трябва да се отказвам, или е така като ме нещо ме домързи, бате, да снимам, ето поглеждам го и си казвам, брат, това е нещо, което го имаме, просто показва, че можеме и че каквото и да се случва, толкова тежки моменти има, които канал е тръгнал надолу и си си кога това ли беше края. Особено в началото някакви моменти, които брат, канал е вървял зле и си казва, това ли беше, човеч, това ли ни бяха, тази игра умря, сега хората вече нямаме гледа, тази баба всичко приключи. Не, винаги сме намирали начин, винаги сме продължали, винаги дай мога и лоши моменти, но после винаги си дали и добрите моменти. Така че това е просто да постояваш, това е просто да продължаваш и да не спираш никога и благодарение на всички тези усилия, благодарение на това постоянство, най-сетне можем да видим това! 3, 2, 1! Ето го! Ето го и Silver Play бутона, ома гъче вече! Презете това, кола в някакво пликче е пакетирано, сега ще го извадим и ще го видим! Но пиши си тука! For passing 100 000 сабскрайбъра! Аре, бата, аре да го видиме! Аре да го видиме, не ми иска така на земята да го остана това. Така че внимателно остана тук това така. Не искам да го смачкам нещо, да го таковам, така че много внимателно го оставаме тук, да не направим някоя беля. И е тук някакво такова синичко нещичко, ни да, синичко. Дават ни тук някакви неща, които да ни препадат, мога хора, нека да го видим, мога пипам го вече. Докосвам го, все още не го пипам. Опа, кое е това тук? What? Тук има някакъв плик, който не знам какво е това и Recognize your team, какво е това, човек? Тук има още нещичко. Share. Така, мога да си купя още. Аха.
Значи тук вече мога да си купа още силър бутон и тук вече виждаме ето го нашия бутон за 100 000 скрайбера, за 1 милион, дай боже вижте колко е по-голям. За 1 милион, дай боже един ден да го достигнем и това вече е тук диаманта ни за 10 милиона, това ако го достигнем някой ден, ясно е, че няма да е в България ако го достигнем, но дано ли си да успеем така да го видим, това да си пише бате Ванко. Ванко и 1 милион скрайбера, но дано това да случи един ден. Първата стъпка, първата голяма цел, първата мечта е сбъдната. И вече наистина почваме да мечтаеме за следващата цел, която е 1 милион сабскрайбера вече, но сега време е да го докосна, хора. Време е да го докосна. Време е да го докосна. Време е да го извадим от пликчето и да го докосна, хора. Настъпи мигът, който трябва да пипна тази нега. Докоснах е вече омага. Време, аре, ето. Бам! О, докоснах го! Докоснах го, човек! Пипам го вече! Ръцете ми е, хора! Ръцете ми е! Помага, вадиме го, хора. Маля, кутията падна. Кутията падна, хора, вадиме го. Време да го извадиме, хора. Време да го извадиме. О, мага, брат, не му повярвам. В ръцете ми е. О, мага. О, мага, колко кристално е това, човек. Погледнете колко кристално е това. Буквално мога да се види тук всичко през това, мага. Просто погледнете. Просто погледнете, о, мага. Не мога да повярвам, брат. Не мога да повярвам, погледнете колко ясно се виждам, буквално ме видите мене. Буквално, what? Погледнете колко е чисто това. И тук си виждаме презентето Ванко for passing 100 000 subscribers. И отзаде изглежда, а, какво това е, брат? А? Тук може би нещо да си закачим или какво? Явам тук да мога да го закачим някакси. Не знам, но брутално просто изглежда, че вече не мога правам, че го държа в ръката си. Не мога да правям, че го държа в ръката си това нещо. Просто погледнете. Е, това е лат. Е, това е истината. Е, това е цялата истина. Нека да имаме жилото. Нека да имаме как стои. Нека да имаме как стои е тук, като ако усвоим нека си и тук. Е, така. Е, добре. Много добре ще си изгледа, е така ако стои. Е, така ако стои FIFA картичката. И е тук става Silver Play бутона. Как ще го закрича, не знам. Как ще го закача, не знам, бате. Просто уникално изглежда, бате. Просто уникално изглежда. Нека да дигнем хора сега в момента. Сега е време, както всички, кои спечели купа, бате, в спорт и в футбола, отбора като спечели титулата, бате. И е така, дига купата, не, бате, време е да дигнем, бе! Айде! Наше! Наше вече! Наше! Можем да го дигнем! Можем да го дигнем, хора, спяхме! Достигнахме до тук! Достигнахме до тук, между другото. Доста интересна материя. Много странно. Много интересно какво е направен, че. Това не знам какво е, чест да ви кажа. Но просто брутално изглежда, бата, не мога повярвам. Просто моето виждам, че мога видите камерата, бата, наистина. Просто нямам думи, човек. Просто нямам думи. Това е. Това е изключително специален миг, изключително специален момент. Няма реално по-голям ли от карта на FIFA? Да, по-голям от карта на FIFA, човек. Е, не. Е, не, просто хора, не мога да повярвам, че достигнахме до тук. Просто не мога да повярвам, че достигнахме до тук, наистина. Това е нещо, което не съм... Да, мечтавал съм си да го направя, но не съм вярвал, че... Особено пък през тази година. Хора, аз пак казвам. Тази година, нали... Да, окей, пак си поставяхме за цел да направим 100 000 абоната. Но изглеждаше нереалистично. Трябваше да... Това начаше, че трябва да направим над 35 000 абоната, за да успеем да достигнем до тук, но ето че успяхме. Поставяхме си целта, това ще е някакъв уникален рекорд да направим 35 000, ние направихме над 50 000, а не е минало и половината година, хора. Не е минало и половината година, буквално се надявах, че докато направя 20, т.е. 24 ноември 2024 година, се надявах, че Ще успея на 19-та да го направя, това ще постигна това нещо, ето че успяха да го направя, но това че го държа в ръцете си. Реално реалистичната цел беше 2025-та, но това просто показва, че наистина ако стегнете, ако наистина просто седнете и почнете да се трудите, да работите и да и жертвате наистина малко повече, това нещо ще постигнете някакви работи. И наистина вече, когато някой ме попита, е, какво си направил, ти живота си, ама, бълъл, някакъв такъв разбирач, бате, е това просто дигаме. Хващаме го, е това на сребрата, ядка. Е, така му показваме. Е, така показваме. Просто ето. Ето това, смисъл, ето. Ето вече нещо материално.
Това наистина, ако достигнеш вече до нещо, някаква материална награда, това покава наистина, че си направил нещо голямо в България. Това нещо не знам колко хора говорят. Мале, не му повярваме, брат! Мале, не му повярваме, човек! Бат, имам Silver Play от толкова на лад! Как така, бе, човеченце? Как така? Това е супер странно, как така аз ще имам Silver Play бутон? Това беше нещо недостижимо наистина, човек. Това беше наистина нещо недостижимо, което просто е така, знаеш, че го има и знаеш, че никой няма да го достигнеш. Знаеш, че никой няма да станеш, това е просто нещо, което не се случва на всеки. Мисля, ти си един нали, обикновен човече, с който е така си мечтая, просто има си клипчета, ми няма да достигнеш от там наряд, но живота така ще се развие, че ще разбереш и YouTube ми не няма да стане, не се получава. Никой няма да стигнеш до това ниво. Някакво брат имам го, човек! Някакво брат имам Silver Play бутон! Как? Как така, бе, хора? Как достигна до тука, брат? Как достигна до тука? Наистина, за вас това в момента се чуете някакво брат, как си достигна до тука? Бащо ме, знаете ме, гледате ме примерно от 50 000 абоната, от даже дори след това, дори от 20 000, от 10 000. Просто... Някакси, вие сте свикнали с мене по един начин. Вие сте свикнали с мене нали, по един начин, че цено винаги съм си бил там, винаги съм си бил в YouTube и си, винаги съм си правил видеоишко, но не е било така, хора. Не е било така. Вие разбирате ли, че буквално аз съм правил по 50 гледания на видео. По 50 гледания на видео съм правил. И някакво изведнъж достигаме от тук, човек. И някакво изведнъж достигаме до това, what? Буквално 2020-та. Преди точно 4 години, между другото. На този ден, преди точно 4 години, аз съм имал... Мисъл, махаме стоте, махаме първите 3 числа от тук, ето ги пише презентът, форпасинг. Махаме, няма 100 хиляди. Остават 3-те нулички, на място няма 0, ще сложим примерно 300 вата абоната. Мисъл, в момента имаме 6 цифрено число, а сега имаме... А тогава са имали 3 цифрено число, брат. Имали сме 300 абоната. Буквално по това е 500 абоната, може би съм. Точно преди 4 години, на тази дата, съм имал някъде към 500 абоната. И в рамките на 4 години, наистина това е наистина впечатляващо, за колко малко време може толкова много да се промени живота ми. И живота като цяло на вас. Буквално в момента не мога повярвам, че се че го държа това нещо за вас, мога ви е странно, ли ето тук заслужено, ала бала, нали, окей, то няма проблем да е заслужено, обаче просто е странно да го имаш. Странно е да го държа това нещо в ръцете, защото това беше нещо, което за просто си мечтаях, човек. Нещо, за което просто си мечтаях. И някакво изнъж бате Ван Кол, 100 000 subscribers. И тук писмо получаваме. Баси, човек, направо не мога повярвам. Право не изглежда реално, човек. Наистина ли държа това нещо в ръцете си в момента? Наистина ли държа това нещо в ръцете си? Това е велик момент. Велик момент наистина. И направо не мога повярвам, човек. Направо не мога повярвам. Нормално продължаваме така, хора. Това нещо трябва да ми е един... Това, нали, щом до момента съм се справил без някакъв стимул, без някаква мотивация. Е, това нещо вече като го погледна. Като го погледна... Аз в момента не съм имал някакви такива въпроси, пръвам да спирам или с YouTube да се отказвам ли. Аре, тук днеска ще пропусна да кача видео, не ми се занимава, мързи ме. Аре, тук ще взема почивка един месец, какво толкова. И просто това нещо, като го погледна, това просто ми напомня, че просто никога не трябва да спирам, човек. Просто никога не трябва да спирам, дори да не се занимавам с YouTube, дори да нещо друго. Просто това е доказателство, че мечтите се сбъдват. Това е доказателство, че наистина мечтите се сбъдват. И че като се борите, като сте постоянни, каквото и да ви казват хората, дори никой да не вярва във вас. Значи, ако ме питахте реално преди 5 години, един ден ще го имаш и това в интерес, наистина може би щях да кажа да. Може би щях да кажа да. Не знам, че винаги аз съм мечтал на едро, винаги никога не съм се ограничавал в мечтите си. И това може би не си на хубав съвет, просто никога не си казвай, аз не мога повече и това е максимум. Не, мисъл. Никога не. Винаги трябва мечтате да стреляте на високо, да целите на високо и просто постигате такива неща. Гарантирам ви го, хора, защото аз наистина съм бил като. Даже съм бил по-зле от много от вас, наистина.
Мисля, нямал съм скъпа техника, нямал съм камера, нямал съм микрофон, нямал съм компютър, нямал съм... В интерес наистина това нещо го постигам, искам само да бележа единствено и само с телефон. С едитвам си всяко едно видео с телефон. И ако някой сега, след това видео, продължи да се оправдава, аз не мога тук, не мога... Ето го фактът, хора! Ето го доказателството! Постигаме това нещо! Буквално само с телефон! И си едитвам видеята на телефон! Никога не съм си едитвал видео на комп, човек! Никога! Така че ако някой продължи да се оправдава след това видео... Аз имам толкова лош старт, човече! Толкова лош старт! Снимах видеа с телефон за 300 лева. Имах някакъв старт тук, продънен iPad, който пак някой и това нямат. Но, мисъл, винаги мога да намерите начин, ако искате да го направите. Винаги, но просто това е заслужено, хора. Заслужено е това нещо, което държа в ръцете си в момента. Заслужено е, защото аз съм си мислял за YouTube по цял ден, човек. По цял ден съм си мислял за YouTube. И съм говорил за YouTube. И съм се лишавал страшно заради YouTube. Не съм ходил на почивки, не съм ходил на море, не съм ходил на някъде, са ме викали да излезе, аз съм казал не мога. Лишавал съм се, но накрая си заслужава. Накрая просто винаги трудът се възнаграждава и усилията винаги си заслужавали. Накрая това е цялата истина, не е какво да се лъжим на хорица. Не е какво да се лъжим и то времето явно си минава и така, човек. И наистина тъжно е до някаква степен, че и така си минава време, защото наистина допреди няколко години човек, нали, COVID, MOVID, тук пандемии, глупости, всички се криваме по домовете си, ни е страх, какво ще стане. И изведнъж бате страх, ме спръс, бам, сигурно play бутон. Ей така си минава времето, хора. Затова просто ви посъветвам да си грандите, без значение кой какво ви каза, примерно, даскало ви се подиграват, някакви такива работи, ви се присмиват. Примерно се случва е така, не знам сега колко подигравателно е било, но примерно пускам някакво такова първото ми видео, бата, в гласа нещо там. Го пускам и се смеят там, бата, защото гласа ми е някакъв едикъв си. Не, със сигурност е много по-зле. Си говоря с други хора, които е било много по-зле, ми се подиграват там наистина и се базика с тях, че снимат видеа в YouTube, но това не трябва да ви спира, хора. Вие ти можеш да се ви мисли за тоталния загубеняк, аутсайдер и така, така, защото първо аз в голямата ми участки, като цял всяко номер участки издъха навънка да пушат цигари и някакви такива работи. Бата, аз си оставях в стаята, едитвах си видеа, мислих идеи, подготвях видеа и така нататък, докато те, бата, навънка пушат, бата, и си мислим, че сме много готините, бата. Всеки си решава за себе си. Аз оставях в стаята сам. Съвсем сам оставях в стаята. Вие разбирате си какво ме стана въпрос. Но... накрая винаги всичко си заслужава, това е бата. Няма как просто като се борите и като се раздавате на 100%. Аз дори не съм се раздавал на 100% човек. Мисля, със сигурност мога повече, но накрая винаги просто труда се възнаграждава и се получава чата. Във всичко, не само в YouTube, в футбола, в спорта, в ученето, ако искате да станете или какви си ще станете, ако просто го правите и спрете да се оправдават, хора, Спрете да се оправдавате. Защото наистина не може да си представите какво усещането в момента това нещо да го държа в ръцете си. То просто неправилно изглежда. Наистина нямам чувство, че е мое. Не, имам чувство, че си е мое, но... просто е много странно, човек. Странно е да го държа това, брат. Странно е. До вчера наистина, коре, така си минава времето. До вчера имах и така 200 абоната, брат. И никой не ме гледаше аз. И да се депресира, брат, и искам да стана ютубър един ден. Защо да ме гледа никой, защо не ми се получава? И се отчаявах, и знаеш, штрах, брат, тока! Ще штракна още един път и това ще е златно! Ще штракна още един път и ще е диамантено! Ако ме разбирате какво се опитвам да ви кажа. Направо му повярвам, брат! Но просто наистина искам да кажа много огромно благодаря. Винаги съм оценявал хората, които ме подкрепят и помагат. Защото просто това нямаше да е възможно без вас, хора. Това нямаше наистина просто да е възможно. Нямаше как да го направим това нещо без вас. Просто нямаше как да успеем. Ето, че просто успяхме заедно. Дори всеки инче, който дори да дислайкнал видео, пак е успял да помогне по някакъв начин за това, че дори дислайкнал видео, пак е помогнал по някакъв начин. Дори да си я пуснал една секунда, бате, пак е нещо, човек. Пак е нещо. Написал някакъв коментар. Пак е нещо, бате. Оценявам всеки инчек. От най-малкият
фен, който ни просто е цъкнал на видеото, до човек, който лад изгледал всяко едно видео в канала. Който не знам, не знам има такъв човек, но би трябва сега, би трябва да има един човек, който да изгледа всяко едно видео в канала. Се ще има един човек, стигаме. 100 000 абоната, вау. Чест да ви призная, самия аз дори не осъзнавам колко голямо е това число. Защото все пак живеем в България, нека не забравяме, че това, окей, това може да е. Това, окей, нека да бъдем честни, в световен мащаб това нещо не е толкова рядко. И доста хора го имат, но нека не забравяме, че в България живеем ние. Живеем в България и тук сме 6-7 милиона по света, българите още толкова да са някъде. Айде, кажи речи ни 15 милиона българи по света. Защото все пак YouTube не мога да гледат само хора, които са в България, на територията на България. Може някой българи, който е в Англия, примерно. Пак се бори. Кажи речи ни 15 милиона българи, брат, по света. И ние това не е лимита, ние не може да надхвърляме прямо 15 милиона абоната. Ние наряд ми 10 милиона абоната не може да нахвърлиме, защото то просто няма толкова хора, които гледат YouTube българи. Българи. Така че това е наистина впечатляващо постижение за мащабите на България. В чужбина мога да качиш бата, един шорт бата и да гръмне да се вред 10 милиона гледани и бам, 100 000 абоната за... По принцип, на теория, може, не е чак толкова лесно, но... Вау! Надявам се, че това е само началото. Със сигурност BG Pro е горд. Малкият BG Pro, който просто си мечтаеше един ден да... Е така бата, просто да ютубър. Дори не съм си... Защото аз като почна да се занимавам с ютуб човек, изобщо дори не съм знал, че има това. Че го има това нещо. Дори не съм знал, че мога изкарвам пари от YouTube. Дори не съм се целил изобщо в абонати, каквото иде. Просто по-скоро си мечтая съм да снимам видеа. Даже тогава не съм имал някакви цели. После вече като пораснах ли малко повече и почнах да мечтая, това също да се превърна в работата ми. И да стана нали, като хората, които гледам. Като хората, които правят видеа, снимат и им се кефа и ги гледам и аз по цял ден. И си мечтаях, че просто това да стане реалност. И ето, че няколко години по-късно, дори не някакво 10 години, брат. Реално... Съм си мислял, може би, че много повече години ще ми отнеме това да го достигна. Реално даже ни в момента не сме 100 000 млад, ние сме в момента 120 000 млад. Така че ние още тази година мога да стигнем и 200 000 млад. Това показва просто, че наистина няма невъзможни неща, хора. Това е просто една сбъдната мечта, човек. На BG Pro сбъднатата мечта. BG Pro. Не. Трябва да си, дали мога да си взема и такъв тук напише BG Pro. Защото така се казваше канал ми, това е реално началото. BG Pro беше основата на YouTube ми. Даже този канал, буквално Ван Кол, реално имал три имена от тук. Но ми трябва да ги знаете тези три имена. Естествено, първото беше BG Pro, второто беше Ван Кол YT и трето, сега си е Ван Кол без YT просто. И да, наистина съм доста шокиран, че успяхме да достигнем от тук. Шокиран съм наистина, че успяхме да достигнем от хора. Направо не наистина не изглежда реално това, че е мое. Очаквам, че доста по-тежко да е, буквално мога да го държа на два пръста, че какво. Е така. Не е изобщо тежко. Но тук сега си поставяме целта. Дали изобщо е реалистична тази цел, че какво поставя. Това мисля, че е малко вече по-нереалистична цел. Но айде! Не 4 години, айде ще го умножиме по 2. До 8 години да мога да направим същото видео, абсолютно същото видео, само че това нещо да не е сребърно, а да е злато. Тоест, да имаме 1 милион абоната. 8 години, понеже от 0 до 100 хиляди ми отне 4 години, реално, защото даже повече от 2019, реално 5 години са това. Като замисляме 5 години са, но... вече 1 милион вече е много по-трудна цял човек. 8 години си поставяме като цел 2032 година, майко личка, 2032 година. Аз бате съм на... Реално на 27 тогава. Като в момента съм на 19 бата. И си поставяме да държиме такова и тук да пише Ванко. Защото чест да ви кажа, не е невъзможно да направим да имаме такова злато нещо и преди това по друг начин. Няма да коментирам, но ще видим наистина как се развият нещата и се надявам хора, че това е само началото. Надявам се, че това е началото на една наистина една огромна YouTube кариера. Това е първото голямо постижение. Надявам се, че това е
едно от многото YouTube постижения, които ще имаме, хора. Една от многото награди, които ще получим за нашата усърдна работа, за нашата усърдна вяра и за постоянството, което показваме. Надявам се, че това е началото. Мисля, че това е една добра основа. Мисля, че това си наистина едно доста добро начало, както гледам наистина. Хубавичко ми става. И се надяваме, че продължаваме така и че постигаме огромни неща в YouTube. И това е началото, това беше първата стъпка, това ще е една от най-ценните награди. Като цяло, дори един ден да имам бате 100 плей бутона, това ще е със сигурност най-ценни от всичките. Или пък втория най-ценен, сега ще видим кой ще е. Но не знам, хора, направо не мисля, това било да свършва, но невероятно просто изглежда, хора. Невероятно просто изглежда. Пожелавам наистина на всеки един от вас да постигне по този начин мечтите си и е така да може да държи в ръцете си нещо, за което се е борил и да го постигне просто. И пак казвам, хора, повярвайте ми, дайте си е така 3 години. Дайте си 3 години, не казвам с YouTube, с каквото и да е. 3 години усърна работа. Наистина усърна работа. И ще ви се получи, повярвайте ми. Наистина толкова много видеа. Толкова много видеа в интересниста, дори нямаме и 1000 видеа. Нямаме и 1000 видеа, които сме качили и успяваме да стигнем до това, така че 1000 видеа, някой си каже, брат, това дори не е чак толкова може. Някой си го каже, сега не знам, някой ще каже, че 1000 видеа са много, но замислете се, дори 1000 видеа не ни отне. А повярвайте ми, първите видеа в канала ми са трагични. И то, това е втория ми канал. В стария ми канал, 100-150 видеа, които са си ужасни. Са днешните стандарти. Но това е положението, всеки тръгва от някъде. Дайте си е така 3 години в дадено нещо и ще достигнете наистина до неща, които не сте очаквали, че мога да достигнете. Аз наистина просто се надявах тази година, преди рожденият ми ден, да може да кажа на 19 години го постигна, брат. На 19 години. Да, окей, даже в момента ми струва малко късно. Честно ви кажа, искаше ми се нека дебата да даже преди 18, да мога си кажа, че като непълнолетен съм постигнал такова нещо, но е са. Са, какво да направим? На 19 пак е окей, пак имаш единичка в годините си, пак си е постижение, пак се водиш лапа, брат. Са е някой човек на 30 години, на 35-40 и още сме си лапа за него, така че мога да се похвалим наистина с това, че успяваме да го стигнем преди да достигнем от 20 години, което е просто вау, впечатляващо, респектиращо наистина. Това и то само си телефон, бата. Ние няма изгледи, честно ви кажа, да почна да си едитвам видеото. Ако ние да вземем да постигнем 1 милион абонати с телефон, това ще е вече абсурдно. Но бате, не знам, някои хора приемат компове за по 10 бона, някакви техники, микрофони, камери. Не ви е нужно това, хора. Не ви е нужно. Трябва наистина само един телефон. Това е. Това е YouTube вече. Официално мога да си кажем, че си е... Това си е работата ми, човек. Макар че искам да го виждам като работа. В смисъл, аз не го виждам, не виждам наистина YouTube като работа. За мен YouTube не е работа. Наистина, много е готино, че аз мога да си изкарвам прехраната с YouTube и да се забавлявам същото време. Наистина е невероятно това, човек. YouTube наистина дава една огромна свобода. Наистина една огромна свобода. Мога да отида и така... Е така, човек, цялото сега ще отивам на посетивна почивка за една седмица. И си взема бата да си снимам там видеото, там си гейтвам. Не ми се налага да съм конкретно на дадено място. Бата и на луната да отида, пак мога качвам видео. Така че, това е наистина една от двете ми мечти се сбъдна. Една от двете ми детски мечти се сбъдна. А именно да стана ютубър. Мисля, че с това. С това нещо вече, като го държа в ръцете си, официално можем да кажем, че тази мечта се е сбъднала вече. Официално можем да кажем, че тази мечта наистина просто се е сбъднала. Другата ми мечта беше да стана футболист. Не е невъзможно. Не е невъзможно. Нали ще мога да ги сбъдна тези две детски мечти. Едната вече е сбъдната. Няма да спираме до тук. Някой ме беше питал, ще спираш и тук с YouTube. Как спираме с YouTube, брат? Аз буквално съм на върха на моята YouTube кариера. И аз да се откажа, брат. Това би било нелепо. Продължаваме с пълна газ, брат. Продължаваме с пълна газ и наистина се надявам, че това ще е началото. И че ще мога да оставим така една трайна следа в български YouTube. Една трайна следа. Винаги съм си правил каквото ми е фън. Никога не съм се стремял към някакви трендове. Винаги съм правил каквото ми харесва в YouTube. И това мисля, че ме различава от
другите ютубъри, никога не го не тренда, брат. Винаги снимам на каквото ми е фън, винаги качвам на каквото ми е фън, винаги си правя видеята така, както на мен ми харесва. Али, много, примерно в чужбина на видеята са някакви бате супер оверейтнати, едити, саунд ефекти, транзишън, няма си помни. Това си е моят стил и това показва, че можете, хора, можете. Едно видео само с геймплей, брат, много хора казват, няма как е така геймплей да качваш и да се вираш. Има, ето че има как! Има как! Ето че има как, брат! Качваме лате геймплей и си как си коментираме само геймплей и правим по 100 000 гледания. Това показва, че може. Стоп с оправданията, стоп са тука не може. Ти си България, няма как, невъзможно е. За всяко едно нещо така, ти си България, няма как без връзки, няма как без, без тарикатлъщи, няма как без пари. Трябва да имаш еди, какво си? Не! От нулата хора, от скапаната нула! Толкова трудности, толкова пречки, през които съм преминал, родителите ми не са ме подкрепали в началото. Аз съм ме буквално саботирали. А естествено не нарочно. Не са го направили, за да не стане ютубър един ден. Прави се, защото съм изкарал някаква лоша оценка в училище, конфискували са ми телефона, компютъра и така нататък. И по този начин реално са ме саботирали, да не мога да си правя нещата, които искам да си правя. Така че от нулата буквално съм започнал, хора. От нулата никой не ме е бутнал, никой не ми е помогнал. Никой не ми е помогнал, някой да съм имал примерно някой популярен приятел, бате, ето да ме включи в някакво видео и така да съм избухнал заради него. Няма такова нищо от скапата, но никой не ме е знал, хора. Никой не ме е знал, а в момента, като излезе направо, не мога излезе нормално човек навънка. Но до магазина не мога нормално да отида да си купа нещо за рупане, бате, или за локане, без някой да ми каже нещо. Това е, от скапаната нула. Може, всичко е възможно, хора, спрете. Спрете с оправданията. Спрете с оправданията, това е. Ай, бате, достигнахме до върха. Надявам се всъщност, че... Та, примерно мисля съм си, че 10 хиляди ми е върха и съм на върха в YouTube кариерата. Сега си мисля, че в момента ми е върха. Но ето, че в момента мога да се окаже, че... Ей, тук съм, бате, ей, тук съм в момента. Аз се окаже, че мога да достигна, бате, и даже да излезем от камерата някъде там. В небесата да сме някъде... Някъде в космоса, бате, да сме излетяли. Няма да знам, но... Това, което си пожелаваме, просто да продължавам по същия начин да се трудя и да вярвам и да знам, че мога. Аз знам, че мога. Всеки може. Всеки може буквално. Ти го имаш един телефон, това е. Това е. Това трябва в днешно време, хора. Така че следите мечтите си, гонете целите си, вярвайте, никой не трябва да ви спира. Нито родители, нито учители, нито приятели, приятели. Никой не трябва да мога да ви спре, повярвайте, ще минете през много трудности, през много хора, които се опитват да ви спрат, да ви саботират. Приятели, които ще ви се подиграят, това не са ви приятели. Ако ти да ти споделите, брат, аз тук си направих YouTube канала, баба, и той ти спира, какво занимаваш това, брат, нищо няма да стане, няма да стане, ще ти върни. Това не ви е приятел. Аз загубих наистина много приятели през годините, просто защото разбрах, че просто общите ни интересни, целите ни не са еднакви. Не са еднакви, те не вярват, те не мечтават. Тъжно е наистина хора, които нямат мечти, това е. На съжаление, така е изградена на света, така ми се струва, че училището има много голяма роля. Не искам да анализирам в тези теми, но струва ми се, че училището е най-големия убиец на мечти. След което ни завършваш някаква тъпа работа, започваш и това ти вече си в реалността, човек. Много хора на моите години вече са загубили всичките си мечти. И наистина не вярват, че могат да направят нещичко, те вече са работят някаква тъпа работа. Естествено няма тъпа работа, реално. Грешно си исках. Тук сега. Дали сервитьор или касиер или караш тир, това са много важни работи. И тези хора наистина са ни много нужни. И са ни благодарни за това, че защото без тях нямаше да имаме храна, нямаше да имаме неща, които са ни. Които ги имаме всеки ден и сме свикнали с тях, нямаше да ги имаме, така че трябва да им благодарим, но. Просто тези хора вече. Не, по-скоро говоря за хората, които нали, работят нещо такова и също време мрънкат. Сега ако примерно. Ако примерно си сервитори, такиви това и наистина такиви работата ти ми страхотно. Обаче ако си бате събираш букулка по улиците и също време мрънкаш как някой ти е виновен. Никой не ти е виновен, човече. Ако аз се проваля в живота си, единственият човек, който ми е виновен, съм аз самият. Никой не ми е виновен, хора. Никой не ми е виновен, примерно, че не съм достигнал това нещо по-рано, примерно. Никой не ми е виновен, човек. Никой не ми е виновен. Дори на 15 може да го постигна, просто съм направил нещата по правилния начин. Никой не ми е виновен. Наистина никой. Има хора, които са ми пречели, да, но не са изцяло те виновни. Аз нося най-голямата си вина за всичко. За всичко нося аз най-голямата си вина. Ако един ден нещо така се развие, живота ми пропадна лата и стана еди къв си
Не дай си Боже, бате, живея под моста ми. Аз съм си виновен, брат. Никой не ми е виновен. Нито държавата, нито родители, нито съученици, нито там еди кой си. Не. Вие сте си виновни хора. И това трябва всички да го разберат. Е, те хора, които мрънкат, че някой е виновен, те хора най-ново ме дразнат. Защото не. А, то еди какъв си, майка му и баща му са еди какви си, еди кой си. И не зачита чужди аспект човек, защото някой имал късмет, някой бил го рекламирал, някой еди какво си, родителите му били богати, не знам си какво, не знам си що, вързам, а бали не зачита чужди аспект. И също време те първат по цял ден на диван и нищо не правят, но това е, всеки си решава себе си, няма как всеки да е бата толкова амбициозен и да имат големи цели. Повярвайте ми хора, много сред вас са по-малки и все още вярват, че мога да им се получат нещата и просто никога не позволявайте дори във футбола и каквото и да е да спрат мечтите. Винаги трябва да мечтаете, винаги на 50 да станете, винаги трябва да мечтаете за нещо. И да знаете, че това нещо се случи, ако се трудите на макс. Винаги трябва да мечтаете. Никога не трябва да спирате да мечтаете. Колкото е трудно, колкото е тежко, наистина имало критични моменти, в които съм се питал, аз какво правя, за какво съществувам буквално. Имало наистина такива моменти, някой ще каже, бата, вот, писал, за какво ти имаш бати, тук, абонат и всичко. Нали, хората се си кефа, та ба, не има и такива моменти наистина, но аз просто не съм си позволил да се откажа. Има наистина ужасни моменти хора, но не съм си позволил да се откажа никога. Никога не съм спрял да мечта. Да, имало и такива дни, но събуваш се на следващия ден, тъпо ти, ама сядаш бата и се трудиш бата, няма да спираш и да се отказваш. Някои хора вече, които посягат към някакви към околка, цигари, към някакви други работи, никога не трябва, никога, колкото е зле, никога. Колкото е зле, никога не трябва да правите такива неща. Никога. Това ще ви отличи от други, това ще ви направи различни. Мога да ви смеят, мога да ви се подиграят. Тук вече си станал на 16, на 17, не пиеш и не пушиш, какво мама и тати не ти дават. Некой е такова, съм на мен никой не ми го е казал. Това, но със сигурност има много тежки случаи, много по-тежки от мен случаи. Някой мога да се подиграят, бате, точно по този начин, по който го казах. И да това да го потикне да ги правите неща и да пропаднем по този начин хора. Трябва понякога дори да останете сами. Не трябва да ви е страх да останете сами. Бил съм сам през много голям период от времето, но точно по-добре да останете сами. Защото вие така сте, като с някой друг се разсеявате, губите време. Но и по-добре да останете така за няколко години. Затворете се, по-малко контакти, да, естествено трябва да има баланс. Но ако не това като го казваш, че казват, а трябва да има баланс. Само че този тип хора, които го казват, това са тия хора, които баланса им е 99 към 1. 99-та почивка, въртене на кючеци, лата и на почивки и 1% работа. Окей, 50 на 50 е това. Окей, така ще окей наистина. Но, трябва им окей наистина баланс, но той да не е 99 към 1 или 90 към 10, а да е 50 на 50 наистина. Кажа да хора, направо не иска да го приключи на това видео, но трябва наистина да приключи това видео и се надявам наистина, че след години ще направим абсолютно също видео, но просто това, което ще държим в ръцете, ще бъде златно. Но, наистина, първо огромно постижение като цяло в живота ми и наистина отново искам да кажа много огромно благодаря на всеки от вас, който е бил просто и съпортна по какъвто един начин просто. Без значение, дислайкнал, лайкнал, коментирал, просто искам да кажа много голямо благодаря, защото наистина нямаше да е възможно това без вас. Имам чувство, че някои хора не осъзнават, че без феновеци, без хората, които ги гледат и ги подкрепят, те няма да са това, което са. Аз много добре го осъзнавам и наистина затова се опитвам по всяки начин да се отблагодаря и giveaway и какво ли не, да зарадваме хората, чето подкрепят и наистина оценявам подкрепата ви хора и се надявам, че наистина ще продължавате и занапред да ме подкрепате, за да продължаваме да постигаме нови и нови върхове заедно и да просто да постигаме нови и нови върхове, да достигаме вата неща, които не сме очаквали, че може да достигаме, така че наистина да хора, не спирайте никога да следвате мечтите си, не спирайте никога да мечтаете, борете се, не бъдете като всички останали, гледайте да се отличавате от тях и да гоните винаги целите си, да сте амбициозни, да вярвате, защото буквално всеки един човек може да го постигне това нещо, всеки един човек просто, всеки, но малко са тези, които наистина е така 4 години ще снимат видеа, всяка седмица по 2, по 3 видеа, стримове, защото ви какво ли не, за да им се получи. Така че просто вярвайте в себе си, следете мечтите си и винаги гарантираме, че ще успеете просто. Няма да успеете. Така че за хора,
Благодаря наистина страшно много отново за уникалната подкрепа. Така че да, хора, истина, това беше за това видео. Аз бях Гоне с вами. Довиждане и до следващия път. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay.